този момент си дрогиран или вчера си взел някакъв наркотик. Зле ти е и търсиш помощ. Да, обаче, когато вече се оправиш малко, ти спираш да търсиш помощ и си казваш, аз съм добре, аз мога да спра материала. Сам мога да го спра, вече ми е добре, аз не съм наркоман. И така до следващата седмица, докато вземеш пак и пак докато ти стане зле, докато фанат паник атаките, защо търсиш помощ чак когато ти е зле? Давам ти съвет. Когато ти спре паник атаката, когато отпусне материала, пак търси помощ, а не дей да спираш да търсиш помощ, защото лъжиш себе си, нещата ще се случват много зле за тебе. Ще попаднеш в такава тежка ситуация, че даже и Бог няма да те спаси.